Здравейте хора, ние ще бягам 200 метра или 100. 100 май беше, чакай. Да, 200 беше. Ще видим кога сме накрая. Между другото, абонирайте се за канала, ако още не сте. Ударите колкото си силно можете камбанката и ударете жестоко лайк бутона. Така, и сега ще ви покажа как бягам. 3, 2, 1. Старт! Може да виждате нещо от дървара. 30. Yes, 300. Май 50 метра ми. И финал. Мога и по-силно, ама съм с телефон и затова. Ако бях с камера, ще да ми е по-лесно. Защото чаках буквално да държа камерата така. И то както камерата има доста по-силно. Да. Другото се разхождам и това ми е разходка. Ако още не сте гледали видеото как откривам призраци, отидете след това видео веднага да го гледате. Ако ви е скучно, не. И да. Това. Сега ще ви покажа къде съм. В това училище. Хора, няма да познаете какво видях. Търта пияница. Чакайте ли го ония човек? Червено дърво! Нищо не мога. Ето ме. Нищо не стана. Пак нищо не стана. Изкълчих си крака. Ето. Пияницата още е тук. Хора, сега ще ви покажа. Сега ще ви покажа как мога да скоча. Ето тук ще скоча. 3, 2, 1. Че не е страшно. Тук вече почнаха да растат сливи. Все едно не са почнали. Все едно тук един са не почнали да растат. Този път зелени листа. Тази пияница се смее. Така сега ще изкоча това. 3. Късбе. Нещо ме допусна. Моите ябълчета. 3, 2, 1. Газ! Цепих се. Трябва да скоча пак. 3, 2, 1. Готово. Yes. Тук, когато бяга на граница, знаете къде се крие. Ей тук. Тук. Крия се. И ако искате да си да обърнете очи към мене, аз веднага такова почвам от една страна, защото той има такова като пътичката там.
да. Ето тук пътечката. Ако ми видят, значи тук е по-хубаво да се скрия. Ето така. И мога аз да ги виждам. Защото те няма как да се обърнат тук. Могат да се обърнат, ако не сядам толкова много. Аз ги гледам яко. Минато до нас, тази страна, съм тихо там. Ако минато до тази страна, аз седя тихо от тук. Ето даже можете да чуете как вървя тихо. И не чак толкова много тихо, ама след тези ситуации бягам. Така и готово. Ама просто те могат да дойдат, да минат тук. Да минат тук и готово. Но аз като скачам толкова бързо и готово. Даже един път си играх и да, чао. Ами чао. И чао ми. Айде бе.